тази награда за мен означава една голяма отговорност, признание за нашия труд, нашия, казвам, защото един учител без учениците си, той не е учител за мене. Смисъл такъв, че процесът на работа е двустранен, както от моя страна, така и от тяхна страна. Така че тази награда до голяма степен я дължа и на тях също. Наградата се връчва на 1 ноември. Чувствате ли се като будител с вашата дейност? Определено след тази награда се чувства, мога да кажа, като будител. Макар че и аз съм сред тези хора, които непрестанно се учи и продължавам да се уча, нали, от по-големите в тази професия. Мога да кажа за мен, кои са били будители. Мои преподаватели са били госпожа Ивелина Илиева, след това госпожа Жулета Капитанова, господин Севдалин Симеонов и вече в академията господин Ангел Маринов. Нали, това е много важно за един ученик да помни, да знае откъде е тръгнал и да винаги да отдава уважение към преподавателите си. Аз започнах на 7 годишна възраст, първи клас в Климент Охридски, като даже се спомням в момента, че исках да свиря на акордеон, но там ми казаха, че няма свободни места за акордеонисти и ще ме запишат да стана барабанист. И тогава смисъл такъв малко... Интересно приех този факт, но слава богу, някакси нещата се случиха, че попаднах в паралелката по акордеон. И от 2004 година до 2016 година включително съм непрестанно по, нали, където има сценични изяви. От трети клас започнах да ходя по конкурси. Аз бях решен още, напускайки Добрич, че смисъл, големия град не ми харесва. Предпочитам в малкия град, там където съм се родил, предпочитам там да работя, там да упражнявам професията си. И така, затова реших да се върна в Добрич, понеже Добрич ми харесва като град. И бях решил, че всички неща, които правя и които работя, ще се случват в Добрич. И мисля, че те продължават да се случват. И като върна годините назад и тези големи имена, които посещавайки, нали, имам контакти и връзки с тях, посещавайки Добрич, за мен това ме радва, че тези велики хора и музиканти идват точно в нашия град. И всичко, което се случва, е в нашия град. Това искам да продължавам, дори за напред. Големите неща се случват в нашия град. Нека да маркираме случилото се най-важно през изминалата година, което реално е причината за да бъде забелязан вашия труд и да бъде оценен от община Добрич и от връчващите тази награда. Според мен е най-важното събитие за тази културна година за акордионната школа. Това е събитието, което направихме по повод майсторския клас и по-специално, че един от най-големите акордеонисти за нашето време в България, нали, го ръководи, това е господин Петър Ралчев. За мен това е ключовото събитие на тази година. Вашите възпитаници имат много призови класирания на всяко свое участие. Мога да кажа, че имат, нали, призови награди. Също така, мой ученик, възпитаник, взе тази година и стипендия по случай, нали, негова награда от конкурс. И може би също така конкурсите и наградите ни се увеличиха относно гледна точка, че повече възпитаници взеха да взимат участие по конкурси. И според мен това е един напредък не само за тях, но и за мен като преподавател. Малко повече за стипендията, кой я спечели и какво представлява самата стипендия? Спечели я Станислав Стоянов, мой възпитаник.
от негово участие на един конкурс, който се провежда в Стара Загора, Орфеево изворче. Той спечели трета награда и беше удостоен с годишна стипендия от Министерството на културата, мисля, че. Той е в 10-ти клас. Тук ще подчертая, че почти всички мои възпитаници, и не само ученици, в това число вкарвам и по-възрастните, нали, които се учат при мен на акордеон, мога да кажа, че по-голямата част тези деца не се занимават професионално с музика. Единственият им е професионален досег до музиката, това е уроците по акордеон. Иначе те учат в различни училища, с различни интереси, с различни хобита, и може би всичкото това нещо, което всички ни обединява, това е любовта към акордеона. Колко човека посещават вашата школа и колко от тях са деца и колко възрастни? В момента посещава 16 човека акордеонната школа, като 12 от тях са деца, ученици, а 4 от тях са възрастни. Като тук мога да кажа, дори имам и деца и от детските градини. Тоест, долна граница няма, явно няма и горна. Ами, май тъй се получава. В смисъл, най-малинки ни е на 6 години, най-възрастни ни е на 60. Мога да кажа, че това е една преподавателка в детска градина, която реши да учи акордеон при мен, и мога да кажа, че много добре се справя. Школата акордеон, тя датира от 2019 в мое лице и до ден днешен. Иначе на времето също е имало акордеонни школи. Мога да кажа, 70-те, 80 години на 20 век са били може би най-златните години за акордеона в нашия град. И от 2019 насам вече в мое лице мога да кажа, че малко повече започва да се чува за нашия инструмент, понеже аз започвайки да преподавам, просто деца вика започнахме от съвсем от нулата. Просто пуснахме тогава с господин Нечев, понеже школата стартира от Народно читалище Добрич 2017. Пуснахме една реклама, дори вашата медия отрази това начало на тогава, нали, на акордеонната школа. Пуснахме една реклама, обявихме, че търсим ученици, и лека по лека започнах с 4, с 5 човека, вече последно вече започнаха да се увеличават, нали, като пак казвам, освен деца имаше и възрастни. Даже мога да кажа, че първият ми ученик беше възрастен, който и до днешен се свири при мен. Мога да кажа за него специално, нали, че той е по професия пожарникар. Абсолютно нищо свързано с музиката и с акордеон. Но любовта, нали, и от негова страна към акордеона, и това, че има преподавател по акордеон в нашия град, нали, го накара да просвири с една дума, както се вика.